Специализирана болница за активно лечение на пневмофизиатрични заболявания Стара Загора всеки ден от 7.30 до 13.30 ще се провежда диагностика за туберкулоза с проба МНТУ, попълване на анкетни карти за скрининг на риска за туберкулоза и при необходимост извършване на допълнителни изследвания. Доктор Харачерова с повече подробности. И тази година съвместно с РЗИ и Стара Загора осъществяваме седмицата на отворените врати. Имаме няколко инициативи, които са съвместно с РЗИ и Стара Загора. Това са инициативи, свързани с активно издирване на пациенти в рискови групи и правене на така наречените проби МНТУ. Отделно на това, ние сами правим седмица на отворените врати в лечебното заведение, като в тази работна седмица между 18 и 22 осъществяваме прегледи в диагностично-консултативния блок на нашата болница от 7.30 до 13.30, като колеги, които са в лечебното заведение, преглеждат пациентите, които са насочени, имат евентуална симптоматика или са самонасочили се с съмнения. И по преценка на преглеждащият лекар се осъществяват и допълнителни изследвания, като рентгенова снимка, проба на МНТУ, взимане на храчка за изследване и кръвни изследвания, ако се налага. Туберкулозата е предотвратима и обикновено лечима болест, въпреки това през 2022 тя е на второ място като причина за смърт в света от заразно заболяване след COVID-19. През 2022 броят на заболелите в света от туберкулоза е приблизително 10,6 милиона души. Статистиката в рамките на България сочи, че намалява броя на заболелите от туберкулоза или така наречените новооткрити случаи. Действително, до средата на миналата година имахме сравнително по-нисък брой на пациенти с новооткрити случаи, но от месец август до края на годината се наблюдаваше едно така засилено присъствие както на новооткрити, така и на хоспитализирани при нас пациенти. За съжаление, от началото на тази година наблюдаваме сравнително по-висок брой новооткрити случаи в сравнение с същия период на миналата година и съответно повече хоспитализирани пациенти. Броят на хората, които се заразяват и развиват заболяване, може да бъде намален чрез многосекторни действия за справяне с дерминантните на туберкулозата, като бедност, недохранване, HIV-инфекция, тютюнопушене и диабет. Кои са насочващите симптоми за заболяването? На първо място продължителна кашлица. Т.е. не тази кашлица, която всички познаваме, седмица-две. Тогава, когато е месец, два, три, четири, т.е. не отминава от нормалното обичайно лечение, което се прилага при една възпалителна кашлица, а продължава. Тогава, когато има отслабване на тегло, носно изпотяване, поддържане на необяснима температура въпреки антибиотично лечение, задължително, ако попадат в някоя от рисковите групи, т.е. ако знаят, че са имали контакт с болен, с доказана туберкулозна инфекция, болни с занижен имунитет, с имунокомпрометиращи заболявания, злоупотребите с алкохол, наркотици, също така непълноценния начин на живот, т.е. нездравословния, хайде така да кажа. В РЗИ също текат събития, ангажирани с профилактика на заболяването.